Включваме се днескашния ден, за да представим едно кратко видео с това кои сме, защо сме тук и защо точно днес. Аз съм Мария. Аз съм Донка. Ние сме майка и дъщеря. Да. И искаме да представим към аудиторията интересни неща, интересно съдържание. Защо сме кибетра? Защото тази дума включва имената на три богини – Кибела, Бендида и Траки. Тези три богини са различните имена на великата богиня майка по нашите земи. А Траки е нимфата, която древните елини асоциират с нашите племена. Какво е всъщност общото между трите богини? Това е, че те са насочени наистина към силата на Земята, енергията на Вселената и уменията на хората, които са живяли по тези земи. Защо избра тя като твое представяне, като твой никнейм? Защото това е нещото, което мен лично най-много ме докосва. И искаш всъщност да се насочиш към... Да, към древните знания, които да ги представим по нов и различен начин. Защо избра днескашния празник? Защото един от малкото празници, посветени на жените и на майките, и другото, което е свещената осмица, която когато я обърнеш, става безкрайността. Много хубаво. Добре. Също искам да попитам, можеш ли да дадеш практичен съвет, насочен към днескашния празник, към майките, към жените, нещо, което може... Така, дали е някой навик, дали е някой ритуал, дали всъщност е някой начин на мислене, нещо кратко, практично, което всяка една заета жена и майка или майка може да го приложи в ежедневието си и всъщност да подобри женствеността си. Съвета ми към майките и децата е следния. Изслушвайте се. Научете се да се изслушвате, без да се прекъсвате и когато не разбирате нещо, да питате, може ли още веднъж, защото не те разбрах. Към самите жени, купете си огледала, красиви огледала и се усмихвайте колкото се може по-често на огледалото. Защото когато огледалото ви се усмихва, се усмихвате и вие. Да, разбра играта на думи, защото когато огледалото се усмихва, вие светвате. Така че единственото нещо, което на практика можете да направите, е да се влюбите в огледалото в момента, но не като нарцис, а тогава, когато една жена открие колко е достойно и велико да бъде жена. Много добър практичен съвет, който смятам аз също да приложа. Смятам, че можем да опитаме да го приложим всички. И бихме се радвали, ако някой реши всъщност да го направи, да сподели опит, да сподели мнение. И смятам, че тази тема можем да я разгърнем много по-широк вариант. Така, и ще я разгърнем може да с очаквате течение на времето и сме отворени и за нови различни въпроси. Честит празник и очаквайте пълно видео по темата.